Здравейте във втория ни епизод. Сега не знам какво ще правим, но той каза да снимам. Тъй, че ще го послуша. И сега ще ги качвам. Той каза, че ще бъде много екстремно да кажа. Тъй, че... Начало! Аз ще ви зарадвам. Добре, да видим. Както послушайте, в първи клип ще има описание, ако искате да правите тези неща. Трябва да има много главата, иначе няма да върши никаква работа. В първи клип ще поставя отдолу какво трябва да правим за безопасност. Не се убивай се още. Това, иска. Няма да не бъде еднакво като миналия епизод, чули? Не те виждаме. Ето го там. Скачай, Саше! Че големите идват. Добре, това беше. Свършваме за днес. Не, още раз свършвам. Добре. Сега ще ни очаква катерене по дървета. Болницата. Да ходим и това. Добре. Чао.